Asmobi i dneska ще играем. Ами, естествено, Lemon Box. И предполагам да отворим малко боксчета. И също да си вземем ето тази мисия, тази, тази и тази, които ще са, я не знам колко джима, 800 и 800 и 2600 джима на са. Чайте само. Премести това. Ето така ще го преместя. Ами нека да отваряме. Да почваме да отваряме. Само да си спрямаме, защото ще ни излизат реклами. И нека почваме да отваряме. Абе хора, аре направо да си взимаме джемчетата и да си отваряме мегабоксовете. Какво да правим? Да си мързелуваме тук. Не изгреших. Това са... Оле, това са 3104... Не, 3100 джема. За това, мале. Така хора, само да не спра видеото. Този клип стане много як. Само да ви кажа, че аз съм играл много. Чекайте. Играл съм много и затова съм с толкова много герой и с толкова много джемове и мисли. Само да ви кажа. И се абонирайте за канал, защото имам само 2 абоната. Мали, тук отварям като скалица. Имаме си един битбокс. Спокойно. Видите, че съм запазил анбоксинг за вас. И ще поиграм на една друга игра, дето преди малко се свали. Джаки вече ми е на 9. Със сигурност. Къде си Джако? Джаки! Ето. Дигаме я на 9. И така. Общо взето. А, защо отварям фрибоксове? И аз не знам какво се правя. Запазвал съм анбоксинги. Виждате, че често играем на Brawl Stars, често качвам яки клипове. Ай, вчера качих едно видео, ако искате го гледайте. Аре. А, имам биг бокс, как не съм усетил. Ами, нека да продължаваме. Вижте колко кутии отваряме вече. Поне много вече отваряме. Така, след тези мегабоксове е време да от... не да отваряме, да играем тази игра, която е за малко. И ще си отворим подаръка, защото гледам, че след малко ще има подарък. Но това са след 31 минути, така че няма как да стане в това видео. Да, битбок е завършик. Завършик. И е време да играем на другата игра. Само изчакайте. Ето я.
Само да преместя моята папка с игри. И така, нека почваме да играем. Така, дето телефона ми е така. А не да е такова на голям екран. А е така на малък екран си е той. Нека играем. Един успех. Успех. А! Аре! О! Успех! Успях! Yes! GG. Туториал. Туториала е изпълнен. Нека да започнем. Ей! Мале, много добър съм станал. Мале, първия рунд много бързо го минах. Глей, къста. Едно след друго. Тука! Тука тя ги минавам като... Светкавица ги минавам толкова бързо. Удри! Аха! Yes! Ама минавам ги много бързо. Бонус, чест, аз не искам. И идва финалът, който е много яко. Готово, хора! Успях! Yes! Добре, тук е чест рум. Карай. Ето било тук, ами. Аре. Успях! Успях. Благодарим ти, че ме блъсна за втора точка. Ще стигнем до втория финал. И спираме да играем, защото аз не мога да записам до толкова много минути. Готово, хора. Така и сега е време за финала. Който ще запиша и него. А, Джимра ще имаме. А, това е много гадно. Не можах.
така, хора. Май не мога да запиша в една, финала. А, ще се пробвам. Ще се пробвам. Хора, ще се пробвам, аз ви казвам. Готово, сега ще запиша финала, обещавам ви. Обещах ви. Така че, и следва финала, който е много добър и як. Мале, много бързо го минах този финал. Чакайте и минах го. Така, хора, отиваме към чест румо, отваряме честа. Добре, нищо няма, ами ще се срещнем в другото видео, така че бай бай, хора. Бай бай!